Ждат сказания стари в небесната твърд на балканския дух. Чедата на Тангра са наши другари и вълком ни гледа канаса с порух. Конете небесни на тези праорди галопа ковали сурова съдба. На канове древни с бунчуците горди, не сгъващи нивга пред чужд колена, не сгъващи нивга пред чужд колена. Три, шап, харасери, чит, раз! Добре дошли в едно пътешествие назад във времето. Време, в което духът на прабългарския войн все още ихти сред степите и планините. Този филм ще ни потопи в света на древните традиции, оръжия и вярвания, съхранили силата и честта на нашите предци. Докосни древността, пътят на прабългарския войн е история за мъжество, наследство и връзката между човека и земята. Оръжието, юначеството и борбеността. Три съдбовно слети в едно понятие бележат емоционално-историческия ни развой. От мига, в който прачовекът е привързал пребестия камък към откършения клон или огънал гъвкавия ствол за лък, е пламнала искрата. Стих на Майкъл Башту от 9 век, част от епоса на древните българи, появата на тази страст е ознаменувана така. Огънът клон му подарил, не сечка, с лък го той дарил. С лъка израснал, стреля той, готов за лов, готов за бой. Тези слова са валидни и днес за хиляди български мъже, верни последователи на традициите. Вековете на бран, войни и битки добавили още и още от непреодолимата магия на преклонението пред оръжието. Лъкът, сабята, бичът и копието не са просто оръжия. Те са символи на сила, чест и дух, устоял през вековете. Ще се потопим в света на онези, които са превърнали битката в изкуство, а живота в легенда. В дълбините на времената, там не иде исторанските плата, роди се от скален къс, огнен войн, Митра, що елините Перс именуваха. И метна той златна стрела от лъка си пръв сред човеците. С два лъка дарен беше и тракийския жрец Херакъл, що стигна със стрелите си златната кошута и повери скитския род на сина си Скитес. Огънал по повеля бащиния лък и тежкия колчан препасал. За човека в миналото едно от най-важните ползи на лъка е била тази в битка. По време на битка това, от което се нуждае един стрелец, е първо много силен лък и второ този лък да бъде достатъчно къс, за да може да бъде практичен. Още от най-ранните цивилизации, примерно шумерската, виждаме, че хората се опитват да правят тази конструкция едновременно къса и още по-здрава, като я ламинират, като добавят различни слоеве по нея. От земите на хипербореите, долитна със сребърния си лък и слънчевия лик на дедите ни, Аполон, наименуван по-гречески. Парис, що бе от мечка отгледан в планините тракийски, се за изкусен стрелец смяташе, а тримата братя Огузи, Слънце, Луна и Звезда дари зората с златен лък, а мрака с сребърни стрели. Курт Кобрат, вълчия вожд, що властно и мъдро съграждаше велика България пред тъмната сянка на тюркския каганат, разтълми на синовете свои силата на снопа стрели. Та от тези стари времена и по-сетне се ужас
възцари в народите цивилизовани от силата и бързината на хонската стрела. Това, което държа в момента, е една съвременна реконструкция на прабългарски сложно съставен рефлексен лък. Какво стои зад това сложно словосъчетание? Защо прабългарски? Защото този тип лък, този дизайн е намиран по нашите земи, където ние сме минавали като номадски народ. Защо сложно съставен? Защото един такъв лък е бил правен от над 40-50 различни части, различни материали. А какво се случва, когато ползваме различните части? Ние имаме същата енергия, която хвърля стрелата напред, т.е. същата скорост, същата пробивна сила, за да можем да поражим нашия противник, но в един по-компактен размер. Какво ни дава този по-компактен размер? Възможността да яздим кон и да стреляме с лък от него. Това е направило воденето на битките по различен метод, по различен начин. Ние сме имали нов метод за водене на война, което ни е дало изключително голямо предимство пред всички наши врагове. И нямаше на света по-добри наездници и стрелци от дедите ни, що бяха наемани раболепно с блестящи перпери от римляни и от византийци. И когато плъзваха те по бранните полета, ужасът от брамчащите и свирещи стрели сковаваше волята на враговете им. И десниците им отслабваха, и сухо бе гърлото им в рева на битката. И малък бе този лък, но с такова майсторство изкусно направен, че запращаше стрелите на възбок и пробиваше и най-здравата ризница. И цели империи рухваха пред полета на перестите стрели. А точността им бе непонятна за чуждите. Та равняваха я те с небесните мълни и Божието възмездие. И в непроницаемия поглед на таинствения Тангра съзираха те своята слабост и бягаха пред полета на българската стрела. И мъдростта на умението в стрелбата с лък се в това изразява, че стрелбата с лъка ни учи как да търсим истината. И ако стрелецът не оцели, той не обвинява други го, а търси вината у себе си. Основно има две техники за стрелба, които са се утвърдили в годините. Едната е така наречения средиземноморски тип. Тетивата се дърпа с 3 пръста и стрелата стои от лявата страна на лъка. Другия тип стрелба е с палец. В случая имаме даже и пръстен. Стрелата стои от дясната страна и ние дърпаме тетивата с палеца си. Каква е разликата? При стрелбата с 3 пръста или така наречен средиземноморски тип, ние стреляме като едно обсадно оръжие. Ние целим на 150 на 200 метра и се опитваме да оцелим един огромен кръг от хора, за да ги поразим. Тоест, ние по-скоро правим обсадна стрелба. Но с палеца и с коня, който е под нас, ние имаме възможността да стреляме прецизна стрелба. Тоест, ние целим точно конкретен противник на точно конкретно слабо място, което го прави изключително трудно, защото имаме няколко движещи елемента. Противника се движи, има щит, ние се движим и се опитваме да го оцелим, в същото време и нашия кон бяга, но този кон трябва да бъде управляван, което го прави изключително трудно за овладяване. И затова толкова малко народи са имали възможността да достигнат това изключително сложно умение. Но, овладявайки го, прабългарите са били едни от най-добрите номадски воини. Прабългарската сабя е изобретение на лекия степен конник. Нейното владеене от коня е било задължително за ездачите войни. И дари Тангра в степта извития меч на конника, що българите и казаците и туранците и лихите казаци шап или сабя зовяха. И перце бе тънкото острие на сабята, но съскаше като гневна змия в ръцете на опитните боили и багатури.
И още не произнесъл и първото си слово, младенецът от мъжко коляно заклеван биваше с бащинска клетва пред безсловесния хлад на стоманата. Та поради тази причина юношите чиготи и оглани и войните тачиха бащина воля и своята сабя и дълго се трудиха и пот и кръв лееха, за да бъдат зачетени с доверието нейно. В прабългарското общество разликата в дрехите между обикновения човек и един воин се изразява най-често в материята, от която е изработена самата дреха. Иначе чисто визуално се белее по един и същи начин. Най-характерното е кафтанът. Това е дълга дреха, най-често до под коляното, с дълги ръкави и с обшивка от различен плат, която служи за украса. Като при по-знатните войни украсата е била от копринен плат, а при обикновените войни от най-обикновен ленен плат, просто в друг цвят. Под кафтана обикновено се е носила дълга риза или още така наречената туника. Това е дълга свободна дреха, която позволява свобода на движението. И сабята вярно служеше стопанину си и сляла духа на съдбовната светлина с душата му. И в боя, и в пътя към вечността му спътница ставаше. И този, който бранеше с нея живота си, и този на ближните си, галевно се грижеше за нея като любима невеста и зовеше я с ласкателни прозвища: Дипленица, Змеица, Халусия, Дамаскиня, Френгия, Палица, Посестрима. Друга характерна част от облеклото на война е коженият панталон. В качеството си на ездачи, коженият панталон е било нещо, което им е позволявало свободно да си управляват коня, без да се притесняват, че ще имат някакво неудобство в движението. Прабългарският панталон се е принесъл и в днешно време под формата на съвременните бричове. И яко жетачени бяха онези войни, що разсичаха от разигралия се див жребец противника ведно с коня под него. И тачени бяха те като пратеници небесни или братя на честа и победата. От тъмните времена на кентаврите през светлия Херос до каменния багатур на Мадърските скали. Защото тези жреци на изкусния бой владееха тайната на Вселенската троица – кон, човек, сабя. И равни ставаха на духовете, що верно отсъждаха живота и смъртта на земляните. Извънкото острие биеше светла везба между живота и смъртта и в ръкохватката ложе си сторваше душата на победителя, а на върха гаснеше дъха на поразения. И така станаха една сплав страшния боен вик на дедите ни и железния ек на уралските ковачи, що сбраха в едно магията на огъня и водата, на дървото и бляскавия метал и изковаха острието на истината, българската сабя. И като звънна и екна над конните друмища на препускащите орди, ехото му беляза с пречупени пики и алебарди, гладиуси и топори, изтъпкани от конските копита бойни флагове, гинещи в разврата си цивилизации и империи. По всяка вероятност за изработката на облеклото на един прабългарски войн са се грижили специални майстори, най-вероятно сарачи, които са се занимавали само с изработка на такива дрехи и въоръжение, но всеки войн сам е трябвало да поддържа това свое облекло,
като за това той на колана си носил специална кесийка с игла, конец, шило, парченце кожа, за да може да възстанови при нужда своето облекло. Облеклото на един прабългарски войн може да се раздели основно на две категории, според зависи от това дали воинът е бил от конницата или така наречената лека част на войската, които са по-леко облечени, за да може да са по-гъвкави, по-бързи, или тежко въоръжената конница или пехота, които вече са доста по-тежко въоръжени, по-защитени, но пък могат да влезнат по-смело в битката. Като леко въоръжените войни са носили предимно кожена защита, като да речем кожена броня, кожени шлемове, кожен щит, докато тежко въоръжените войни са носили ризница, пластинчата броня, тежка дебела дреха, която се казва гамбезон, тя наподобява кафтана. Иже како люде мислите, бичат, сторва словото и гъвкаво и твърдо. И знак е той съдбовен за канската власт, дарен от всевластния на людите. Дългият бич е специфично оръжие, типично за прабългари, ездачи, номади и войни. Оплетен от сурова волска кожа, понякога снабден с метален накрайник, той е представлявал смъртоносно оръжие в ръцете на опитен боец. В митичната зора на рождеството българско, славния батир Алдан от рода Дуло спаси го бичът на Тар Иран в битката му с злия Алп Мал. С ръчни ръце заплитаха тънка плетка от сурови ремъци и гъвкави жили свистяха в ръцете на воини и девици. И като оръжие безстрашен бичът. И като парещ знак за забава и устрел в ръцете на Русанта и вида самовила на старата Юда ярватка девойка. Та от него остана навика на конниците чиготи да избират за своя невеста онастна ездница, що гони ги степта на разпенен кон и шиба ги немилостно с моминския си бич, гдето свари. А в летописите елински с прискърбие се хуртуваше от тамошните бледи писци за бича на Тервела, що Юстиниан с златни перпери затрупа в отплата на благоволението българско. И Лъв, императорът Пети, пред Омуртага бича му трое стром докосваше страхо, почет. И жив е все още ужас от страшния трясък, що жилва с върха на своята ярост противник звяр и влечу го и поваля ги мигом в праха под конските копита. И изкусната десница на сръчния войн сторва бичът на разсърдена змия и връхлитаща вихрушка, и грамотевица ясна, и остър кинжал, кръвопиен. И бягат от нечакания му удар и звяр и противник. И тачат го и чужди и свои, и почет му сторват. И колено преклон, скритата му сила. Копието с конска опашка при прабългарите се нарича бунчук. Бунчукът не е само средство за битка, а и свещен символ на водачество и закрила. И повели войнат бог Арта Бас на бойното копие две бели конски опашки да се веят, и народите от Мала Скития през облаконосния Дунав до сияйната планина Ибелуха зачитаха волята му и кълняха се в своя бунчук. И горските славуни нападаха с възгласа копати, и кръстници станаха те на бойното копие. А навред по земята се това страшно оръжие зовеше ту копие, дротик или сулица,
палма, рогатина и ланджа, пика и багор. Имаш драк. И изкуството да си служат с него младежите учеха от ранна възраст. И колчем те ставаха по-силни и твърди, толкова по-страшно бе то в ръцете им. Ясеновата дръжка в ръцете на опитни майстори поваляше и коне и противници, и зверове диви, и тежко бе оногова, що бляскащото острие пробождаше мълниеносно. Тогава душата отлитваше мигом в другите светове. Каскадите или съзнателно изпълнение на акробатични елементи, търсещи ефект, бързина и контрол на тялото, те не са един просто съвременен феномен. Напротив, те имат дълбоки корени още от древните бойни изкуства. Адекватно изпълнената каскада е едновременно техника и послание. Тя заявява физическата компетентност, дисциплината и контрол на тялото. Качества, които ценим във всеки един войн. Бойни демонстрации често са били част от религиозни или празнични практики. В тези рамки акробатиката подчертава естетиката на боевете и ги превръща в социално събитие. Но майсторството да се работи с копие и късо и дълго, и леко и тежко, искаше дълго усърдие. И не на всеки се той отдаваше и пот, и кръв уросяваха телата и гърдите на тружениците войни. Но този, що достигнеше висинето на своето изкуство, се вредом зачиташе и носеше се като вихрушка през вражите редове, та полягаха те като гласове под удара на жатваря. И свистеше под острието блестящо конската опашка, що дедите ни вярно възприеха от Артабаза и сториха свой символ и боен флаг за страх на вразите. Конят за прабългарите е повече от животно. Той е брат по кръв и дух, спътник в битката и в пътя на живота. Човешката история, нашата българска съдба, би била друга без коня. Човешката история, нашата българска съдба, би била друга без коня. И каляваше се о нас свещена връзка, що стори от българите конен народ, а от войните му най-страшните ездачи по бранните полета. И цивилизования свят тръпнеше от смазващото воинство на конните лаконосци, що сразиха римското величие в лето 378 край Адрианопол. Пръснаха легионите на аеци на каталунските полета. Народ, който ползва тези неуморими коне, не може да бъде победен. Хортуваше в хрониките си Енодий. А Херодот каза, те учат децата си на 3 неща. Да яздят, да стрелят с лък и да говорят само истината. В много конни школи съществуват форми на ездаческа акробатика или така наречената джигитовка, която представлява точно акробатични номера върху гърба на движещ се кон. Това представлява пряк мост между каскадите и бойната употреба, защото овладяването на човешкото тяло върху движещ се кон води до явни предимства в бойни сблъсъци. Тези практики по-късно ще бъдат възродени и в цивилизованите ездачески демонстрации. В много циркови школи в наши дни може да наблюдавате точно такива акробатични бойни номера.
Българите знаеха, че полярната звезда е стожер небесен за конете, звезди около нея. Звездоброй, звездочел и звездоок галевно зовяха те своите любимци. С енергията на коня Батоя Кан стори от тази земя България. Силата на мадърския конник, като пътеводна звезда и ориентир, сочи ни истините вече хилядолетия. Дълбоко в недрата на духовната си същина българина сторва своя поклон пред събрата кон. И стоят там цяла конница от чутовни юнаци. Алдан Дуло и Авитохола, Ернак и Алипби, Кобрата и Аспаруха, Крум Страшни и Калояна, Дан Богдан, Добри добър юнак, Вълкашин и юнак Храбро, Крали Марко и Секула детенце. Когато зовът на предците пробуди балканския дух и огънят пълне душите, тътен от битки до чух. Събуди се мъжката сила в кръвта ми на войн суров. За род и родина да вляза в бой съм готов. Орисан от Ангра съдбовно да нося великия знак. Честа си да пазя грижовно и острия меч на Спартак. Мадърският конник ме гледа от сиви орлови скали и милва геройските рани с бунтовна вода ме пои. Хайдушката песен ме гали по изгрев и вечерен знак и борих на воля разпали спомен за славен юнак. Сега с битката влизам под гордия български флаг. Бори с победен харизъм от тук и до звездния прах.